Това е джинс, предаване за добродетелите, предаване за прошката и упоритостта да бъдеш себе си, предаване за силата на смирението и личния пример и за хората, които ги владеят, заради нас. Това е джинс, а днес сме с Виктория, която ще ни разкаже за двата рода, чиято кръв се събира в нея. Крайнини от пазарджишкото село Калугерово и Караабови от град Гълъбово. За произхода на фамилното име Караабови имаме документални свидетелства от най-старият известен член на фамилията. Това е Неофит Видински, роден с светското име Никола Митев Караабов. Той в своите документални записки твърди, че неговият дядо Теньо Димитров е бил голям животновъд и голям земеделец. Това обаче, което го отличавало, е, че имал голямо стадо с черни овце и освен, че отглеждал тази елитна порода за онова време, е произвеждал и черна аба, от която са шиели специални дрехи, които той самия е носил, както и носил и черен калпак. И турците започнали да го наричат Караабата. Това, казва Неофит Видински, е станало прякор и в последствие наше фамилно име. Правилно разбрахте. Караабови е родът на митрополит Неофит Видински. Човекът ръководил Българската православна църква между 1930 и 1944 година. И именно в неговите спомени четем за миналото на хората от някогашното село Кум Дуванджии. И още, името на баба ми мама не е споменавала. Казва само, че е била хубава, пълна, спретната и набожна жена, работлива и песнопойка. Тя и Теньо Караабата имали 3 деца – Груда, Делю и Митю, бащата на Никола. Здрав, силен, среден на ръст, свирал артистично на кавал. Майката на Неофит, Яна, била стройна и много красива жена. Тя е родила 7 деца, като голяма драма е имал в семейството, защото само за 2 седмици майка му изгубва 3 от децата си, разболяват се от едра шарка. За да избере пътят на духовенството, младият Никола Караабов, може би отпечатък за това има и трагедията в семейството му. Той разказва, че неговата майка, след като загубва своите деца, всяка събота е посещавала църквата, за да се моли за душите на своите близки, а всяка неделя е палила свещ, за да се моли за живите си близки. А майка му Яна била от по-заможно семейство. Една от хубавиците моми и с вътрешна красота, набожна душа и благородно сърце, пак четем в спомените на Никола. Бил най-малкият от децата й, а другите оживели били Жеко, Делю и сестра им Кана. През 1884 година младият Неофит Никола Митев Караабов завършва 2-ти клас на своето образование в местното училище и става писар към общината и започва да пее към местната църква Свети Димитър. От тук, от изоставената вече църква в квартал Митьо Станев, започва духовния си път бъдещия владика. Път, по който ще го поведе приятеля му Димо Балабанов, който първо спасил Никола от мътните води на река Съзлийка, после го насочил да поеме свещенически сан, а накрая го и оженил за сестра си Желязка. Но не било дълго щастието на младите. Желязка починала при раждане. Детето нарекли Желязко. Отгледала го баба Яна, а бъдещият Неофит тръгнал по изпитанията на вярата. Но преди да продължим с историята му, ще разкажем за Караабовата клонка на Виктория. Прадядо ми Руси е, може би, първият човек, който така слага началото на
нашият род. Така описват го като Левент, когато е бил млад, може би 18-20 годишен. Имал красив бял кон, с който обикалял наоколо и харесал една много красива млада девойка от съседно село. Тя била кметската дъщеря. И хубавата история, която е така с малко романтичен привкус, твърди, че отивайки в село Навъсен, откъдето е тя, просто един ден си я метнал на седлото до себе си и си я отнесъл в Кумдуванджи, с което е сложил началото на така нашата част от клонката на рода Караабови. Така започнал съвместния живот на Руси и Деля. Народили 4 сина – Митю, Петър, Тончо и Вълю, дядото на Виктория. Но така се случило. Руси си отишъл млад. Много е било трудно в тези години да ги изгледа и тогава идва Неофит, който към ония момент вече е Неофит Видински, митрополит Неофит Видински, и всъщност взема най-големият син Митю, за да може да го изучи в духовната семинария в София. Средният, т.е. вторият син Вълю, моят дядо, бащата на моя баща, дълги години работеше и се подвизаваше в така наречената търговия на дребно. Или казано по друг начин, имаше връзки навсякъде. Той беше изключителен, казват му, тертиплия. Човек, който правише нещата, ги изпипваше с стил. А животът на Тончо, най-малкият от братята, минава в тецовете на Марица Изток, енергийния комплекс, превърнал Гълъбово в град. Искам да ви разкажа за третия син, Петър Караабов, който не създава семейство, но пък оставя духовна и изключително широка културна линия и следа. Той е един от основателите на, така да се каже, културата в град Гълъбово, дългогодишен директор на културния дом, тогава Дом на културата Енергетик. Освен директор, Петър Караабов става и ръководител на самодейния драматичен състав. По негово време интересът към трупата и към театъра бил огромен. Самодейните актьори сформирали по 2 състава за една постановка. Дори се конкурирали с официалната трупа. Времена, в които и залите, и градът били пълни с хора. Поставят изключително голямо разнообразие от постановки, като той е и сценарист, и постановчик, и режисьор, че и актьор. Петър е обявен за хубавеца. Със своя смолисто-черен мустак така е бил изключително колоритна и харесвана личност. Благодарение на неговата енергия, на неговата предприемчивост и хъс са се случили изключително интересни представления, които са се играли пред пълни зали. Така че може да се каже, че той е един от основоположници на културно-масовата дейност, както е било модерно по тези времена да се говори. Така вървял животът в някогашно Гълъбово. Митю, най-големият от 4 братя, за когото се грижи митрополит Неофит, завършва семинария, но след това избира професията на фармацевт. А когато си отива, на погребението му пристигат толкова много висши духовници, съучениците му, начело с митрополит Неофит Видински, че градът и родната махала са задръстени от големи черни чайки. Целият този район, в който се намираме, е принадлежал на фамилията Караабови. От стадиона до ЖП линията и от единия край до другия на улицата. Целият този парцел е бил разпределен между роднините. 4 братя, Митю, Вълю, Тончо и Петър, са имали своите парцели, които съответно са били разположени в този квадрант. Тогава това беше много характерно и аз си го спомням в детските си години, че рода се събираше, празнуваше се, тъгуваше се заедно. Сега, за съжаление, времената са други.
Тук, в дома на Вълю и Дойка, се ражда Илия, бащата на Виктория. Баща ми е изключително интересен човек. Като баща на две дъщери, той винаги ни е възпитавал в една своеобразна твърдост на характерите. Въпреки че ние сме момичета, никога не сме чувствали идеята за мъжка и женска роля в семейството. Възпитаваше ни строго. Самите ние имахме високи критерии както към себе си, така и към приятелите си. Не ни е ограничавал в нищо. От тях, от мъжката страна, може би това е характерно, че сме взели аз и сестра ми една изключителна придирчивост към външния вид и към начина, по който се представяме пред света. И дойде време да разкажем и за женската линия на Виктория. През 70-те години на миналия век в китното миньорско градче Гълъбово Илия Караабов, моя баща, среща майка ми Маргарита Крайнина. Тя е ученичка в последните класове на местния техникум и любовта пламва от пръв поглед. Крайнини, родът на Маргарита, някога се установили в пазарджишкото село Калугерово. Откъде са дошли обаче, не се знае точно. Има две версии, Вики. Едната версия, че преселници са от Крайна. Крайна, това е в Сърбия. Това е едната версия. Другата, че сме от Албания. В всички случаи са преселници. Мой прадядо се е казвал Стоян. Така той почва да е бил много инициативен и полека-лека стават заможно семейство в Калугерово. Заможни били крайнини, били и ктитори на манастира над селото, а имената Атанас и Никола били изписани на почетно място в църквата. През годините родът се заселва и в съседното Лесичово. От този род е и журналистът Спас Крайнин, който ни помогна в проучванията и откри данни за цялото родословие. Както обикновенно, ръкописът чакаше любопитните в архива на читалището. Атанас е моя прадядо. Това е сина на Стоян. Той е бил адвокат. Всъщност от него започва тази линия на адвокатите. Много от делата, които е водил, ги е водил абсолютно безплатно, в полза на бедните си съселяни и така се е славил с прозвището адвокат на бедните. Като по-късно, разбира се, това е прието и от неговия син Тодор, който също е адвокат, завършил е Софийския университет. И тази нишка се продължава от моя дядо Емил Крайнин, който завършва също право в Софийския университет. Прадядо Тодор участвал в Първата световна война като кавалерист. Бил се при Тутракан. В следващите години се занимавал с адвокатски дела. Влязал и в политиката. Станал част от ръководството на Българската работническа социал-демократическа партия, социал-демократите, които отказали да колаборират с комунистите след 9 септември. И като човек във висшето ръководство на Българската социал-демократическа партия, му се е наложило да преживее доста неприятни неща, включително да се откаже от кариерата си. На него са му предлагали да оглави Министерство на правосъдието, но при условие, че се откаже от своите възгледи. Разбира се, той това не го приема. Адвокатските права на Тодор Крайнин били отнети. 2 години го държали в лагера в Белене, а после го и изселили от София. Междувременно синът му Емил учил право в университета. И като студент при една от бригадите, на които тогава студентите са изпращани,
Връщайки се от бригада, намира апартамента запечатан. Какво се случва междувременно? Междувременно народната власт решава, че това са врагове на народа, неговото семейство. Майка му получава писмо, с което и се казва, че за 24 часа трябва да изпразни апартамента и да се пресели в Калугерово, където вече е заточен нейният съпруг Тодор. Заедно с своя син Тихомир тя отива, а моя дядо Емил даже няма къде да преспи, като се връща от бригадата. А преди да бъде обявена за враг на народа, прабаба Теофана била учителка. Самата тя е от поборническия пазарджишки род Матакиеви. Аз през годините съм се срещала с нейни ученици на моята прабаба Теофана, които разказваха, че тя е била една изключително изискана жена от центъра на София, образована жена, изведнъж изпратена в село Калугерово, трябва да отглежда двамата си сина, но това ни е попречило да носи себе си с съответния стил. Дори е възпитавала децата в селото. Те са ми казвали, че са научавали от нея песнички и за Коледа, за Великден, нещо, което по това време не е било никак разрешено. Но тормозът на народната власт не е приключил с изселването на семейството. Нали помните оня глас, който ни разказа за началото на рода, гласът на Тихомир? Докато прадядо ми Тодор е в Белене, в затвора в Белене, неговият син Тихомир, който е ученик към този момент в гимназията, получава обвинение заедно с група младежи, че са правили саботажи на производството на консерви, износ за Съветския съюз. Обвинението е приключило с присъда, с 10-годишна присъда, която той излежава. Дори Тихомир ми сподели, че това, което го е спасило от смъртна присъда, е, че не е имал навършени 21 години. Заради тормоза над семейството на Емил, дядото на Виктория, ще му се наложи да работи като бояджия на Прежди в Калугерово, а след това и да замине със семейството си за Гълъбово, за да работи като счетоводител. А Виктория си спомня как в края на живота си прадядо Тодор казал, че прощава на онези, които разбили живота на семейството му. Жест, който може да направят единствено хората, опазили идеите и достоинството си, хората на духа. Любовта към книгите, която има и при мен, и в моето семейство, има една по-дълга нишка историческа. Всъщност първите огромни библиотеки, които съм видяла в живота си, това са библиотеките на моя дядо и на моя прадядо. От тавана до пода бяха заети с лавици с книги. Там стояха томовете българска литература на Вазов, както и възрожденците, така и, разбира се, много философска и историческа литература. И от тук, от разказа за книгите, оня непогрешим символ на знание и мъдрост, ще продължим към Видин, градът, чиято история и архитектура е неизменно свързана с митрополит Неофит. Митрополит Неофит е видинския владика, който управлява Видинската епархия в продължение на 58 години. От 1913 година до смъртта му през 1971 година на 103 годишна възраст. Той оставя невероятна следа в Българската православна църква и в паметта на благодарните хора от Видинската епархия. По негова инициатива през 30-те години започва изграждането на този комплекс, който включва костницата мавзолей на Антим I, първия български екзарх, който преди това управлява Видинската епархия. Построява се митрополията, построено е и епархийското училище за бедни девойки, построява се и църквата Свети Николай Чудотворец.
Професор Лилков няма родствена връзка с Караабови, но неговите предци, братята Юница, Марин и Лилко Николови, са ктитори на митрополитската църква. Всъщност, това никак не било случайно. Митрополит Неофит е инициатора и може да се каже първопроходецът при изграждането на добротворни и благотворителни общества под крилото на Българската православна църква. Той пише първите правила, по които могат да се изграждат такива християнски общности, които да събират средства и да изграждат съответно старчески домове, домове за сираци, църкви и така нататък. Той успява да убеди много от най-богатите видински граждани да се включат в това добротворно дело и с неговото дело е свързано и делото на един много богат и много влиятелен видински търговец Тома Лозанов, който раздава цялото си имущество на църквата и за благотворителни цели, насочени към общината, като той казва следното: от народа ги получих, на народа ги връщам. Но посредникът е бил митрополит Неофит, тъй като той има много голямо доверие на него и затова му е предоставил тези средства. И нещо много лично е оставил за бъдещето на Видин митрополит Неофит. Неговият единствен син Желязко загива, за съжаление, от тежка рана, получена при боевете край Одрин. В негова памет и като израз на любовта си към единствения син, Неофит създава ето тази сграда, красива сграда, дневен дом за деца, лишени от родителска грижа, за да може в нея да се отглеждат деца, сираци между 3 и 7 годишна възраст. След време този дом ще стане и първата детска градина в Дунавската столица, а благотворителните инициативи на митрополит Неофит са безбройни. И всички те насочени в полза на хората в нужда, сираците и бедните, към деца и немощни, които благодарение на него получават своя шанс и път в живота. За съжаление, след 1949 година с закона за национализацията, домовете, които е изградил видински Неофит и за малките подрастващите деца, а също и домовете и епархийските училища в Видин и Лом са национализирани. В последствие и с закона за изповеданията, социалната дейност на Българската православна църква е прекратена и през 1950 година вече митрополитът не разполага нито с фондовете, нито с средствата и цялата социална дейност е прекратена. Това не бил първият сблъсък на видинският митрополит с властта на силата. През 1943 година царство България е изправено пред изкушението да депортира своите евреи, вече жертви на закона за защита на нацията. Митрополит Неофит, който по това време е предстоятел на Българската православна църква, в поредица свои писма и деяния застава в защита на евреите и заявява, че това е начинът да запазим доброто си име на справедлив, правдив и толерантен народ. Митрополит Неофит ръководи и Българската православна църква в продължение на 13 години, и то в годините на Втората световна война, в годините на действие на Закона за защита на нацията. Трябва да се отчете огромната роля на Българската православна църква за спасяването на българските евреи. Под ръководството на митрополит Неофит, който тогава е наместник-председател на Светия Синод, Светия Синод взема няколко много важни решения в защита на българските евреи. И той с право е влязъл в историята като един от истинските спасители и вдъхновители на много общности в България, които застават в защита на българските евреи.
Някога, много отдавна, едно момче от тракийско село оцеля от удавяне, от болести и премеждия, преодоля загубите човешки и намери утеха в Словото Божие и в службата на Бога. Това момче стигна висините на църковните санове, беше ректор на семинарията, любим пастир на видинчани, строител и благодетел. И цели 103 години бе сред нас, хората. Казват, че родството по кръв е много силно и трябва да следим нишката на кръвта, но родството по избор също е много важно, както и духовните паралели, които човек може да види в живота си. Такъв един паралел е този между Неофит Видински и митрополит Методий Кусев. А Язмото е пример за изключителната предприемаческа и човешка инициатива на митрополит Методий Кусев. Вдъхновявайки се от делото му, Неофит прави нещо подобно, когато става митрополит на Видин. И това е така наречената местност Владикина Бахча, която е била една блатиста местност в край Видин, която Неофит откупува със собствени средства и превръща към онзи момент в една цветна градина и парк, подобен на Язмото, в който да могат да се разхождат, да отпочиват и да се радват на красивата природа видинчани. Като хора, които имаме честта да носим еднакво ДНК, се опитвам да си представя каква отговорност носим ние всички. Не само тези, които имаме кръвна връзка с него, но и тези, които имаме духовно ДНК с дядо Неофит. А това трябва да сме всички ние българите, защото отново живеем във време, в което имаме нужда от това повече да се свързваме. Човек трябва да познава своите корени, за да знае каква отговорност носи към бъдещото поколение, като съответно предава напред добрите неща. Това е джинс.